Здравейте, приятели от YouTube! И днеска снимаме на МТА в сервера FFS Gaming. И да, така че това е втория клип на GTA. Много са кефа. Да, това е стънт. Да, много с кефа. Бах ти, това няма много стигна след 50 века. Чай сега. Сега ще се пробваме. Чайте малко. Ето така. И сега се засилваме. И да си пробваме да го стигнем. Ето и го стигнахме. Да, това е Trails. И съм минал 28 стънта. Фак, това беше лош фейл. Много добре се засилих, но... Да, едно друго да съм минавал, не само тук. Така, да се засилим. При малко отъв... Много лошо. След малко ще ми се запали мотора. В този сервер не само англичани има и българи. Да. Да. Това е стънт. Скачаш, преметаш се, минаш мисии, това е стънт по принцип. Меташ се, преметаш се, феметаш се. Скоро ще ми се подпали мотора. И не е хубаво. И да. Не става. Тъй като натиснете F2, ви се показва цял мап. Като натиснете на това, ви тъпа. Ето, виждате. Виждате колко е год. Сега ще ви покажа колко пари аз имам. Ето ме, горе. Да. В момента, ако се чуете, снимам с 30 фрейма. Да. Не виждам много стънтове тук, защото не знам. Отиваме на ено, това ми е любимото място. Тук си скачам, преметам се, феметам се, правя дрифтове, метам, преметам. Е, това най-готиния кола. Тук. Ме кефи, честно казвам. Това е много хубаво, защото мога да правиш дрифтове с нея. О, ето тук, личното място. Да, много готино така, защото мога да правиш дрифтове с нея. Ето виждате. Скачаме, бум. Трепех се. Да. Това да ви кажа друго. Стънта не е лош. Да, както ви казах, имам нов микрофон. Много по-удобно. Да, този микрофон е вграден с слушалките. Не знам какво да правя. Затова се преметам само докато говоря. Метам се, фетам се. Мисля, правя реклама на сервер още. Да, и правя ревюта на сервери. Пишете, който има сервер на Майнкрафт. Който има да пиша в коментарите, мантентарите, фентарите. Там. What the fuck? Нали това е нитро, what the fuck?
Или подпомага. What the fuck? Дай умирам. Да, това беше с мен. Чао.